24. septembri 1954 godina, snimaju Bukumanova Vodomot na Goce, Đorđijev, Nikolov, star na 93 godini. Продолжила песната за Гоце. Куде застана там? Па продължи го, па. Куде застана? Продължи го. Делчо му вели, говори, мене не требевчи влаци, мене не требев биволи, мене ми тие требеше, я да ти вземам благото. Бегче се милно молеше, пусти ме, Делчо воевода, я да си сторам верна майку, да ми изпрати благото. Пусти га, Делчо воевода, прати си верна майку, изпратила му благото. Бегче му вели, говори, защо ми юби гавази, те я сам за ни да плату. Делчо му вели, говори, и я сам пишман бедная, что сам ти гавази юбия, те я си за ни да платиш, и до това го знам.